Здравейте, аз съм Шеро Хекс и както виждате, сега ме GTA 5 онлайн и се намираме в скромното ми гараще. Вчера, хора, излезе едно DLC. И да, то е ново, включва нови превозни средства, които сега искам да ви покажа. Даже ще си закупя едно от тях, а именно най-скъпата спортна кола, която е излязла. Аз разполагам с много малко над парите, които са нужди за нея. Тя струва 1 750 000, аз както виждате имам 760 000, така че ще успея да си я закупя. Жалко, че нямам възможност да закупя абсолютно всички превозни средства, да ги видите как действително изглеждат. На някои от тях сега се наложи просто да ви ги покажа като картинки и да видите откъде може да си ги закупите. Та започваме с летящите превозни средства, именно новият хеликоптер и новият самолет. Това е новият самолет, както виждате, той е супер луксозен, но и доста скъпичък, аз лично не искам да си го купувам, да. Имах възможност да събера още малко пари да си го закупя, но защо да го купувам, като съм супер зле с самолетите? Няма смисъл. Другото е хеликоптерът, който според мен изглежда изключително тънък, но в действителност може би няма да изглежда така. Както виждате, той струва 2 295 000, нямам идея защо такова рандом число съм ушибнали. Та, ето как изглежда, сега да преминаваме към двете спортни коли. По-скоро те са супер. Та, е това едната Pegasi Reaper, другата е Vapid FMJ, която аз ще закупя. Та, сега ще ви сложа ето тук, мишката ще бъде под картинките, също след така ще ви ги покажа от тук и отгоре. Две картинки да видите сравнение на самите характеристики на колите, да видите, че ето тази жълтата FMJ-а е малко по-добра от Pegasi-то, за жалост, което изглежда на външен вид по-готино и аз лично се чурих дали да си закупя Pegasi-то, защото Pegasi са Pegasi. Те ме радват адски много. Но за жал ще закупя ето тази кола и ще я закупя в зелено. Така, купувам я. Ще я сложа във втори гараж, ето така. Та закупих я. Иначе виждате как изглежда отвътре. Сега даже ще я покараме накрая. Ето и другата кола как изглежда отвътре, изключително готино. И просто рипмани в момента, хора. И следващото нещо, ето този брониран бус. Както виждате, той е уж за семейство, ако има война, такова глупости. Тук пише си нещо. И изглежда адски готино, но не мисля, че това ще е нужно за нещо друго, освен за фън. Така да се ригавиме с приятели и нещо подобно. И не мисля да дам толкова пари за такава глупост. Другото, което е, каргобобът е подобрен. На външен вид има някакви нови прости добавяни. И ето този хеликоптер, който отново е много скъп. Ето го как изглежда, може да си го закупите, ако имате пари. Но това са наистина много пари за такива неща. Има една много готина лодка, която са добавили. Ето тази, както виждате, тя не е чак толкова скъпа. И да, ръждата такова мен лично ме радва. Защото всичко правят ново, всичко правят модерно. Защо да не добавят нещо такова старинно, нещо все едно е ползвано много време. Лично мен тази лодка ме кефи изключително много, мисля, че може да се кара, поне така като гледам. Нямам парите в момента, а и да имах, щях да закупя всички неща, ако имах парите. Но за жалост нямам и щяхте да видите. Но може да пробвате, ако искате. И това е, тук има една последна кола, която са добавили. Ето тази, която е вече, мисля, че най-ефтината, но тя може пък да се кастомизира напълно. Което ще ви струва адски много, със сигурност над милион, така че аз не бих го направил да си дам парите за такава тартайка. Добре, хора, време е да изкараме новата кола и да я покараме. Така, излизаме. В гараж 2 я оставихме, така че бях до тука. Ето така. Влизаме и да видим къде е това ново бебче. Я да видим сега. Айде да мен влизи по-бързо. Къде си? Ао, ето я! Светозелена! Вау, тя е изключително ниска, хора, вижте просто. Мама мия! Вижте колко е ниска, тя буквално е залепена за земята. Вау! Вътре виждаме дисплейчето. Отзад двигателят. О, пушкът, мале! Да настъпиме педала! Така! Вау! Как си стрелва само! А това, хора, е без никакъв тунинг. Мале, представете си. Леле, как засилва. Как засилва. Красота. Просто, опа. До тук беше с красотата. Да отидеме на магистралата. Искам да видя колко ще успее да вдигне тази кола.
Само не знам защо така ми накъсва. The fuck? Ето тук минаваме. Вау, той ме пати многото пространство между това. Мале, е това е много готина кола, просто. То това вече даже не прилича на кола. Ама изглежда супер готино, вижте то. Гумите равно са все едно отделени. Вау. Вижте, това май е направено за да има по-добра аеродинамика. Вижте, въздухът минава между това. О, измислили се го страхотно. Това, тая. И аз да не объркам нещо. Тая кола може би ще ми стане любима. Не знам. Дали зентоното ще бъде заменено с тази? Никой не знае. Лично мен ми изглежда много на зенторно. Сега обаче да видим как ще се справи в спид теста. Ама спрете да ме блъскате, да вие щупихте тук, защото я купих, че хора. Така, фак. Добре, километражът се вижда лекичко. Всъщност не се вижда много добре. Много е мъничък, аз не мога да видя нищо. Ще ви зумна екрана, ако се сетя. Мисля, че 180 успя да вдигне. Там някъде. Нарочно излизам от пътя. Да. Еми, 180 ги прави. Мисля. Я. Да. Това трябва са... Стой. Не, това са 170. Защо да фак? What? Или не са? Абе, хора, аз това не мога да го различа. Не знам. Твърде малък километраж са направили, просто не се различава. Но това нещо, с добавено турбо и всички екстри по него. Мале, това ще лети. Новото зенторно е тук, хора. Който иска може да го купи и да каже дали според вас, по-скоро дали според него, именно според всички вас, които имате GTA, имате парите си да закупили, дали тази кола е новото зенторно. За мен, нали, защото... Знаете, за мен е зенторното е всичко. Дали това нещо е новото ми зенторно? Реално. Новият ми господ просто. Та хора, това ще бъде всичко от този клип. Ако искате да направя още един такъв клип, някакъв с разглеждане на някоя кола и някаква друга простотия, харесайте клипа, след три коментара, аз ще се опитам да събера парите максимално бързо. Ще цъкам колкото мога да събера милионите. И накрая ще разгледаме още едно автомобилче или може би самолетче, може би яхта, каквото да било. Това ще бъде всичко този клип и чао-чао!